Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа една рутина, която извършвам всяка седмица по зеленчуците, защото, както знаете, ги отглеждам без пръскане. Ето, това са доматчетата, които бяха в едно по-предно видео за съденето. Виждате колко добре изглеждат. Зелени, големи, вече доста вързали с плодчета, но за да ги имаме, трябва всяка седмица да ги наобикаляме и да почистваме болните листа, като вижте тук как съм оставил доматите абсолютно открити. Ето и втората връзка нагоре също е открита. Всички листа са махнати, защото те са близко до земята и се разболяват. Ето виждате тук в края, по края на това листо е почнало гъбично заболяване. Всяка седмица, защото болестта бързо се развива, тези листа се махат. Ето и тук. И тук виждате също тези жълтеещи листа. Всяка седмица те се примахват. Доматите се оставят по този начин да са оголени. Особено важно това нещо е през периода, когато тръгнат миризливките, август месец, защото те снасят яйцата си първо върху листата и когато са близко, веднага полазват върху доматите. Също доматите, когато са полазани от миризливките и са открити, птици, хищници, като синигерите, например, или други насекомоядни, или пък, например, богомолките, хищни, безгръбначни, по-лесно ги улавят. Виждат ги, отиват и ги събират от това. И ето сега как си как ги махам листата, това болно листенце. И така се обезлистяват доматите. Ето вижте, на много хора е ме жал за листата. Махам ги, прибирам ги в една кофа. И ето така остава стъблото. Вижте го, първата връзка, втората, третата е гола също. И вече домата нагоре се развива. И така догоре. И няма никакво пръскане. Много хора пръскат с син камък. То абсолютно нищо не помага за тия гъбични заболявания. Единственият лек е обезлистяването. И даже синия камък си е опасен. Натравяне с мед, може да видите, това е меден сулфат. Колко е опасно. Ето сега тук ще ви покажа и на това домаче, което също е доста. Виждате, силно растение, но оставя ли го, то ще загине. Ако не махна долните листа, които вече е тръгнала болестта от тук. Затова абсолютно смело режим обезлистяваме. Ако виждате това листо сега тук е страхотно, не ще го остава. Няма да е като другия по-ушмулено такова за нагоре. Това е, оставяме го по този начин. И листата се махат, не се оставят тук да се компостират, а някъде далече до някакво дърво. Примерно, за да не остава болестта тук. Ето ги чушките, също пораснали, да ви ги покажа. Краставица, тук има една огромна. Също листата на краставиците също се отстраняват. Когато ето тук има едни краставички, които може да ви демонстрирам. Наядени от охлюви и леко болни. При краставиците също. Всичките такива листа, ето виждате, се отстраняват. Отстраняват се и се примахват. После се вземат. Аз в една кофичка си ги събирам. И така, ето виждате какви хубави силни растения раждат, почнаха да раждат. Всеки ден берем по няколко краставици. И отново съм при доматите, виждате малко жълтеене, ако има, листото се маха. Ето тук, когато пък листата е така се покрият едно с друго, се запарват и също не е много добре. Ето виждате, това нещо се отстранява, в кофата ги слагам тук. Съм си взел. Ето този тип листа с жълчичкото се махат. Ето тук може би има пък пежено виден акар. То направо целият култук ще го махна. Иначе култук той е цъфнал даже, но нищо няма да стане. Да, може би са акари пежено видни. Малко по-различно изглеждат заболелите листа, но по принцип такива култуци ги слагам във вода и ги вкоренявам. И ги съдя, много по-бързо почват от самите разсъди да вързват, но това нещо е болно и трябва да се маха. Виждате, тук сега е по-горно листо, което
е болно, но трябва да се отстранява. Просто принципът е много, много лесен. Всичко болно се маха. Растението успява да се съвземе. После е с коприва или с биотор на терасор, пък го напръскате, няма да има проблеми. И така, всяка седмица малко болничко да има, се наобикалят и си рутина от доматите. Ето тук това е култуче, пък което трябва да се махне. Дано ви е било полезно видеото. Най-добре е зеленчуците да ги гледате без химия. И да сте здрави и вие, и двора ви. Желая ви здраве и хубава реколта да си изкарате. Благодаря ви за гледането. Палци нагоре и до скоро.